четвърти съдия Красимир Кръстев. Срещу 29-я кръг, която започва точно в този момент. Етър изпълни първия начален удар и с дълго подаване се опитаха веднага болярите да търсят своя голям кос в атака. Иван Василев, който отново започва от първата минута. Сериозни липси. Стана въпрос вече за отсъстващите в състава на домакините. Серкан Юсеин пък изтърпява втория си матч от наказанието и няма да може да вземе участие в днешната среща. Вместо него Жак Пехливанов започва от първата минута. Джунейд Али владее, търси Божидар Кацаров. Станислав Генчев продължава да разчита на трима централни защитници в лицето на Кацаров, Матей Шимичи и Клайдър Машедо. Нещо, което вече се превърна в запазена марка на Генчев. И когато беше в Локомотив София, а и сега той залага на тази схема на игра. А и няма как да бъде при положение, че освен качествените централни бранители, които има към момента, на върха на атаката пък той може да използва Александър Колев, който има 11 гола към този момент. Със сигурност иска да навакса изоставането, което се оформи след вчерашния ден, защото и Атанас Илиев, след като се разписа във вратата на Левски, добави още едно попадение и има вече 12 гола. Георги Николов по всяка вероятност, за съжаление, ще завърши сезона също с 12, тъй като получи тежка контузия и ще отсъства до края на сезона за Ботев. Първа възможност за Етър, обаче и шанс за болярите. Подаването към Иван Василев от Атанас Атанасов обаче бе пресечено и Етър пропиля първия по-обещаващ момент от този двубой. Вячеслав Велев. Александър Колев днес играе на инжекции в опита си да помогне на Крумовград в търсенето на важни 3 точки, които да доближат водения от Станислав Генчев тим към целта. Тя е влизане в първата шестица. От това, което успяхме да разберем и на място от хора от самия клуб, към момента Крумовград изобщо не си прави сметки дали да остава на 7-та позиция с идеята да играе бараж. Тяхната цел просто е отбора да бъде сред топ 6 и да изиграе още по един двубой с водещите тимове в класирането. Така че нещо, което можем да бъдем сигурни е, че Крумовград днес излиза за победа на стадиона Ивайло в колкото и клиширано да бъде специален матч за Станислав Генчев, който е достатъчно любимо име в Велико Търново и като играч, и като треньор. Родения в Дряново млад специалист продължава да се развива успешно, както и този човек, който виждате, Светослав Петров. Първи корнер в матча и той е на сметката на гостите. Ще бъде любопитно как ще се представи Ангел Мартинов. Дебют за него през сезона. Иначе има 2 мача с екипа на Етър през миналия шампионат. През този сезон обаче не бе записал минути. Мартин Величков останал извън групата. Кристиян Секолич е записан като резервен вратар на болярите. А ние пък гледаме към наказателното поле на Етър, защото там винаги е опасно при статичните ситуации, заради наличието на добре играещите с глава футболисти на Крумовград. Тук обаче нещо различно опитаха гостите, което не се оказа кой знае колко успешно. Напротив, от корнер за Крумовград топката стигна до Джунейд Али, който е последен в защитата на отбора. А сега топката бе върната чак до Янко Георгиев. Състава на Крумовград все още няма загуба през 2024 година. Безспорно един от намиращите се в най-добра форма отбори в елита. Но въпреки това последните 5 мача завършиха с 4 равенства и 1 победа за Крумовград.
Изненадващо, може би. Отбора на Станислав Генчев не успя да отбележи гол във вратата на Ботев Враца в последния матч. Срещата завърши 0-0. Победен бе състава на Хебър. Равенство с Пирин обаче 2-2, при което Крумовград имаше аванс от 2-0 на полувремето. Или по-точно точно преди почивката Пирин върна едно попадение и се стигна до пропуснатата победа, така че могат много да съжаляват футболистите на Станислав Генчев, че актива им не е по-сериозен към този момент. Центриране в наказателното поле пред Янко Георгиев. Топката премина през всички футболисти. Сега обаче отново Горка Ларуче опита удар. Не успя да оцели топката по най-добрия начин. Втория му опит завърши с още по-лош резултат. Кацаров. Шимич. Много се говореше относно това с каква нагласа вече Етър ще подхожда към мачовете си до края на сезона. До голяма степен е ясно, че това ще бъде един от изпадащите отбори в втора лига. Но все пак нито Светослав Петров, нито и опитните футболисти, които са в състава на Етър, искат този състав просто да бъде фигурант до края на шампионата и всички ще се опитат болярите да завършат с достоинство този сезон, какъвто и да е крайният резултат. 0-0 завърши предишната среща между двата отбора. А сега възможност за гостите. Патрик Олан с удар спасен от вратаря Ангел Мартинов. Първа сериозна възможност и за Крумовград. Успя Патрик Олан да влезе в зоната между двамата защитници, надбяга ги и успя да нанесе удара в очертанията на вратата. Луис Кордова направи всичко по силите си да настигне своя съперник. Не успя, но за щастие на домакините вратаря спаси. Още едно центриране. Джунейд Али опита да овладее трудната топка без особен успех, така че ще има тъч за Етър. Усеща се минорното настроение във Велико Търново и по посещаемостта на днешната среща в изключително приятно, дори да не кажем по-топло от обикновено времето по това време на годината. В друг момент доста повече хора биха дошли да наблюдават срещата на стадион Ивайло. А тук Патрик Олан рискува да получи жълт картон заради това, че тръгна да пречи на изпълнението на Атанас Атанасов. Мартин Великов пожали футболиста на Крумовград в тази ситуация. Принц Баке не се разбра с Дидисло Тумбапита. Със сигурност не останаха много доволни голяма част от феновете на Етър, че през този сезон болярите ще завършат шампионата с доста чужденци. Сега един от тях за малко да оцели доста силно Мартин Великов, главния съдия. Видяхме преди малко шанс, обаче за Крумовград топката достига до Ренан. Той обаче не успя да я овладее.
Бонери хвърля Светослав Петров в опит да накара Етър да играе по начина, по който на младия треньор му се иска. Със сигурност той има знанията и уменията да направи Етър или който и да е отбор в бъдеще класен тим, но разбира се, за тази цел трябва да имаш и необходимите изпълнители. Горка Ларуче отново загуби. След това опита да вложи малко повече агресия. Такава видяхме от Георги Ангелов, който извърши нарушение срещу Александър Колев. Споменахме за минорното настроение и веднага се чу групата от Ултраси на Етър, които започнаха да пеят песни за любимия си тим. Победа като тази, която записаха болярите срещу Арда, няма как да не влияе добре и за самочувствие, просто малко да накара феновете да забравят за този кошмарен сезон, който още в началото на лятото не се разви по най-добрия начин. Етър допусна някои много нещастни загуби. Отбора правеше много пропуски пред на противниковата врата. И това костваше немалко точки. Патрик Олан видя включили се Джонетали. Даването обаче е лошо и Мартин Моран пресече. Топката обаче пак е притежание на Крумовград. Янко Георгиев. В мачове като този, когато има един изявен фаворит, какъвто е Крумовград днес, ранното попадение със сигурност да влиза в сметките на Станислав Генчев. За сега вече изминават 13 минути и Крумовград не стига до положенията, които трябва да отворят шанса за Александър Колев и разбира се футболистите около него. Няма нарушение, чиста игра. Паса обаче на Вячеслав Велев към Александър Колев бе пресечен. Отново Велев. Украинец се събори и успя да запази топката в притежание на Крумовград. Жак Пекливанов праща към Клайдър Машедо. Отказа се Патрик Олан. Поведението му показваше сякаш намисля да отправи удар от доста сериозна дистанция. Сега такъв опитва Жак Пехливанов. Блокиран на дъгата на наказателното поле. Още едно центриране. Падна на тревата футболист на Крумовград. Няма нарушение. Играта ще бъде спряна. Патрик Олан получи проблем, може би при падането. Се нарани футболиста на Крумовград с подадена ръка и от главния съдия, и от
Луис Кордова ще бъде готов да продължи игра. Шимич. Велев към Янко Георгиев. Машедо. Хубав рейд на Матей Шимич, но тъче за Етър. Освен равенството, за което стана въпрос между двата отбора през този сезон. Двата отбора имаха доста сериозни сблъсъци и в втора лига през миналата година. Крумовград спечели и двете срещи, както тук в Велико Търново, така и в Крумовград, тъй като тогава отбора все още нямаше проблем с лиценза и играше в града, който представлява. Но голмайсторите от тези срещи вече не са в двата отбора. Мартин Сораков отиде в Славия, Мартин Тошев пък сега играе отново във втора лига за тима на Септември. Значи винаги, когато тези два отбора се изправиха, всъщност и в двата случая във втора лига ставаха доста интересни срещи. Тук обаче много неща се промениха за тази една година. Крумовград успя да се развие, успя да събере доста боеспособен отбор с качествени футболисти. Трябва да кажем, че и селекцията бе изключително сериозна и почти целият отбор, който играеше във втора лига, бе променен. Включително и треньора, разбира се. Етър също промени своя облик, но това не помогна на водения днес от Светослав Петров тим да се измъкна от дъното на класирането. Още от началото на шампионата Етър просто потъна и остана там. Което пък изобщо не е приятно за феновете. Навръх 100 годишната от основаването на клуба, сериозно празненство се подготвя тук с матч на легендите на България и на Етър. А пак треньори на двата отбора ще бъдат Димитър Пенев и Георги Василев. Гочето днес пък е на трибуните и наблюдава изявите на Етър. Много турбулентни години за състава от Велико Търново. През последното десетилетие Етър бе част от всяко едно ниво от първите три в страната и в трета лига, където между другото и Георги Василев бе треньор в даден период. След това и през втора лига мина на няколко пъти бора, за да влезе също на два пъти в елита. Но доста бързо се стигаше до отпадане обратно във втора лига и както най-вероятно ще се случи през този сезон, колкото и да не ми се иска да говорим предварително, просто разликата между Етър и
останалите отбори от към точки е много сериозна. А с 13 точки Болярите на 16-та позиция. Ботев Враца, който е едно място по-нагоре, има 19. А Локомотив София 18. Разбира се, тепърва ще има разделение на отборите след края на редовния шампионат. Възможност за Крумовград, която приключи с този много неточен удар на Димитър Тонев. Той играе навътре точно зад Александър Колев в днешната среща с малко по-различна роля, разбира се, и това продиктувано от отсъствието на Серкан Юсин. –26 градуса е температурата във Велико Търново. На слънце със сигурност се усеща още по-топло, когато и футболистите са в игра, още по-тежко става за тях. Първи удар в очертанията, втори всъщност, първи на Александър Колев в 22-та минута. Централният нападател на Крумовград с шанс доста амбициозен, но видяхме в течение на шампионата как родния национал се разписа на няколко пъти с доста хубави попадения от по-далечна дистанция. Тук имаше възможност с левия крак Алекс Колев да избере точния момент, в който да отправи удар. Рутинно спасяване за Мартинов. Мартин Моран има пространство пред себе си, влезе в половината на Крумовград. Около него обаче няма нито един футболист, с който да бъде изострена атаката. Просто топката бе забита на фланга и оттам трябваше да се търси отново пас назад. И топката някакси най-вероятно може да стигне дори до вратаря. Принц Мбаке. Вдига ръце играч на Етър на фланга. Центрирането в наказателното поле също не доведе до нищо, така че удар от вратата, иначе имаше възможност, ако Дидис Лютумба Пита бе малко по-точен, да се получи и някаква опасност пред Янко Георгиев, но ситуацията отмина. Късо изпълнение на този аут. Кацаров. Опитва се Алекс Колев да бъде навсякъде по терена, да овладява всяка първа топка. Не му е лесно. Все пак и футболистите в отбрана на Етър са доста високи и не дават много шансове на централния нападател. Патрик Олан с технични действия. Тук не се разбра, може би в първи момент, с Матей Шимич. Претенции от Светослав Петров и футболистите на Етър, че тъч е трябвало да бъде в полза на Болярите. Прави впечатление, че в този кръг, както от ЕФБ лига, така и от втора лига, за пореден път виждаме обратен тъч. Или съдиите са станали по-стрикни, или пък футболистите са разконцентрирани и гледат колкото се може по-бързо да подновяват играта, но тук определено имаше неправилно изпълнение на страничното хвърляне. Отново подаване за Патрик Олан. Той си поведе малко дълго топката, но все пак ще успее да я достигне. Опитът му за центриране обаче е блокиран от Георги Ангелов и от кръка на капитана на Етър.
корнер за Крумовград и отново шанс за Божидар Кацаров, за Матей Шимич да заемат място в наказателното поле на съперника и да търсят шанс да стигнат до удар с глава. 26-та минута започва да тече. 0-0 продължава да бъде резултата между Етър и Крумовград. Ето го и центрирането. Първи Иван Василев стигнал топката и успя да изчисти. Мартин Моран се бори и Велев дава началото на атака за Крумовград. Слабо центриране от Алекс Колев. Озова се той в странна за него, може би, позиция да центрира топката в наказателното поле и Георги Ангелов без проблеми отрази пратенето от Алекс Колев топка. А след това и Крумовград не успя да организира ново нападение по начина, по който на Станислав Генчев му си иска. Шимич. Подаването е за Димитър Тонев. Той обаче отново сякаш изолиран малко повече от необходимото. Ако трябва да правим съпоставка между Димитър Тонев и Патрик Олан, Олан е доста по-активен, по-често играе с топката и се опитва да открие празните пространства. А сега извърши нарушение. Да го подаване, с което не би трябвало да има проблем Янко Георгиев. Дори не опита да остави топката в игра, просто ще изпълни удара от вратата. Шимич. Улан. От крака на Принц Мбаке, тъч за Крумовград. Възможност за атака за Етър, която обаче ще приключи, тъй като Мартин Моран не успя да достигне до топката и тя излезе в тъч. Първо единоборство, в което бе вложено малко повече агресия от необходимото. Нарушение за домакините. Горка Ларучея. Испанеца търси Принц Мбаке.
изобщо няма да е прекалено, ако кажем, че феновете на Етър към момента хвърлят доста повече енергия в това да подкрепят своите любимци от футболистите, които са на терена. Изобщо не е високо темпото на срещата, което пък не води и до голови положения. Вече половин час игра измина. А това равенство към момента и въобще точката в днешния двубой едва ли би се приела добре от Станислав Генчев. Разбира се, има повече от час игра, ако броим и добавеното време, в което Крумовград може да потърси победата, а защо не пък и Етър да зарадва своите привърженици. При определено стечение на обстоятелствата и евентуално отборите на Етър, ако спечелят своите срещи до края на редовния дял от първенството, Етър дори може официално да изпадне преди плейофите да са започнали. Разбира се, отново остава въпрос на сметки. Към момента всеки един от треньорите в ЕБЕТ лига, поне за сега, отрича да си прави такива. Разбира се, няма как да не се интересуваш от това, което прави съперника, особено когато става въпрос за спор за дадена позиция, както между другото е 6-то и 7-то място, тъй като това са двете места, които са абсолютно отворени. Много неточен удар, който просто ще остане в статистиката, не да се запомни с нещо, а темпото, при което се играе на матча, явно се оказало доста проблемно за футболист на Етър. Разбира се, можем тук да говорим и за проблем след някое единоборство за Мартин Моран. Той към този момент обаче ще продължи двубоя. Тук стана интересно положение, което дори и на мен обягна. Сблъскаха се главния съдия и Мартин Моран, но там дойдоха проблемите за полузащитника на Етър, разбира се, неволно. Кацаров. Шимич. Още веднъж се опита Александър Колев да влезе малко по-навътре, да получи топката от своите съотборници и да я раздаде. Дали на Патрик Олан или на Димитър Тонев. Още един случай обаче, при който нищо не се случва в атака за Крумовград. Тук много е ключово отбора фаворит да не подцени своя съперник. Разбира се, такава е нагласата в състава на гостите, че това би трябвало поне на думи да не се случва. На терена е много по-различно обаче. Сега възможност за Крумовград. Много добро двойно подаване, което обаче не успя да отвори позиция за Жак Пехливанов да нанесе удар. Иначе е добра топка получи от Александър Колев. Само по себе си факта, че Алекс Колев започва от първата минута, въпреки проблем и контузията, която той получи в матча с Ботевград, се показва колко важен е този двубой за Крумовград и желанието на Станислав Генчев да разчита на своя голмайстор от първата минута. Доста трудно щеше да бъде в атака за Крумовград, ако Алекс Колев отсъстваше.
Равно няма алтернатива към момента на централния нападател. Патрик Луан отне топката, успя да преодолее суматохата и трима футболисти на етър. Топката обаче е изчистена, точно преди тя да попадне в обсега на Алекс Колев. Сега най-вероятно отново ще се стигне до центриране. Без шансове за Димитър Тонев да играе с глава. Принцъм Баке бе човека, който последен успя да докосне топката и тя излезе в тъч. Иначе хубавия, макар и леко хаотичен рейд на Патрик Луан, някак си намери продължение на своя рейд. Димитър Тонев получава. Агресивна игра от Тонев, успя да си вземе топката от Мартин Моран и още един ъглов удар ще видим в полза на Крумовград. Не е трудно да се забележи, че гостите са по-настоятелния отбор, този, който повече атакува и търси първия гол в матча, но вече 36 минути той така и не пада. А реално погледнато няма кой знае какви положения, които да доведат до гол във вратата на етър. Жак Пехливанов готов да центрира. Ето го е неговото подаване. Добро е това центриране, града! Много хубав гол щеше да нападне тук Матей Шимич с нещо като странична ножица. Насочи топката към вратата и оцели страничната града. Божидар Кацаров сега отново от въздуха. Нанесе по-слаб удар, но топката отива в ръцете на Ангел Мартинов. Иначе на фона на този, колкото и грубо да звучи, безличен матч към този момент, щяхме да видим едно от попаденията на сезона. Ако Матей Шимич имаше малко повече късмет, тъй като тук не можем да говорим за липса на качество в удара или нещо друго. Просто Шимич направи всичко както трябва. Още веднъж центрирането на Жак Пехливанов. Много добро бе то и сякаш отработено бе това положение. Увлече Алекс Колев защитата пред себе си и абсолютно сам остана Матей Шимич. Добре намери топката, имаше сила. Не мисля, че имаше вариант Ангел Мартинов по някакъв начин да отрази този удар, но отново тук говорим за липса на късмет. Патрик Луан, много ключово докосване, което прати топката към Алекс Колев. Фаулиран футболиста на Крумовград от Атанас Атанасов. Пехливанов. Добре видя Велев. Влиза навътре Вячеслав Велев. Хубаво двойно подаване и много добър шпагат на Мартин Моран. Иначе Вячеслав Велев можеше да потърси удара в тази ситуация. Може би му трябваше още едно докосване, за да нагласи топката на по-добра позиция и вече да последва шут към вратата на Ангел Мартинов. Но отново последните детайли липсват от атаката на Крумовград. 40-та минута започва да тече. Продължава резултата да бъде 0-0. Като единственото нещо, което ще запомним от първата част, бе гредата на Матей Шимич. Тук Дидис Лютумба Пита реши да е много техничен и да се похвали със своите възможности пред своя треньор.
Светослав Петров загуби топката и това ядоса бившия полузащитник на ЦСКА. За късмет на домакините не се получи нищо от контратаката на Крумовград. Тъч за гостите. Царов. Още една дълга топка към Патрик Луан. На периоди можем да определим успеваемостта с тези дълги подавания. Някои от тях носят напрежение, а тук дали ще има нарушение? Интересно решение от съдията. Може би трябваше да бъде отсъден фаул. Шут обаче от дистанция на Джунейт Али и спасяване на Ангел Мартинов. Иначе бе препънат Алекс Колев, който сега отива да се кара с главния съдия. Крумовград можеше да получи пряк свободен удар в тази ситуация. Но вместо това Джунейт Али пък получи много добра възможност да отправи далечен удар. Отново спасен от Ангел Мартинов, който към момента прави добър двубой. 2-3 спасявания от негова страна, които държат Етър в матча. Трябва да се дава шанс на младите вратари. В Етър през този сезон го направиха с Мартин Величков. Сега още един младеж застава на вратата за Етър. Ето го това нарушение на Мартин Моран, което в крайна сметка не бе маркирано. Тук обаче вече ще видим фаул в добра позиция и първи жълт картон в матча. Горка Ларучея го получава. Подкосен е футболиста на Крумовград от Горка Ларучея. Патрик Луан имаше много голяма вероятност да навлезе и да превърне това в сериозен проблем за Ангел Мартинов. Сега Жак Пехливанов с възможност да достави още една добра топка. Светослав Петров доста далеч от своята зона в опит да дава наставления на футболистите си. Жак Пехливанов с подаване на далечната града. Крайно неточен пас, крайно лошо центриране от полузащитника, което със сигурност не се харесва на Станислав Генчев. Трябва отбора на Крумовград да използва тези ситуации около наказателното поле на Етър, ако иска да се надява на нещо повече в този двубой. Всеки един такъв момент е пропуснат шанс по пътя към гола. А пак Етър може да се възползва от това. Топка наляво към Жан-Марк Тибуе. Атанас Атанасов. Отказа се отбора домакин да атакува и отново топката е върната към вратаря. Тибуе. Дали Ангел Мартинов не обърка Светослав Петров с някой своят съотборник? Разбира се, това в кръга на шегата, защото Светослав Петров е с много отличаваща се бяла риза. Освен, че е много елегантен на страничната линия. Трудно някой ще забележи, ако Светослав Петров сложи екипа и започне да играе за Етър към този момент. Един от треньорите в най-добра форма. Другия такъв със сигурност пък е Станислав Генчев.
Само до преди 2-3 сезона Станислав Генчев дори записваше мачове за родния си Локомотив Дряново в трета лига. Дори, ако не бъркам, това се случи точно когато Генчев бе част от щаба на Красимир Балъков в етър. Тогава Генчев, когато, разбира се, имаше възможност, без да това да пречи на изявите му като помощник, а след това и като треньор на болярите. Вземаше участие в двубойта на Локо Дряново и то със завиден успех. Бе един от голмайсторите на тима, въпреки че не и такава позицията му. 60 секунди минимално добавено време, половината от тях, дори повече, изтекоха. И много скоро ще сложим край на първото полувреме. Иван Василев опита да достигне тази дълга топка. Нямаше шанс обаче да го направи. Край на първата част. Етър и Крумовград се оттеглят на почивка при резултат 0-0. Една града на Матей Шимич, а всичко останало, което видяхме или пак не видяхме, ще бъде анализирано в студиото, така че не сменяйте канал, останете с нас. Дейност поне до края на сезона. Срещата ще бъде подновена между отборите на Етър и Крумовград при резултат 0-0 след едно много опасно положение, при което Матей Шимич оцели страничната града на вратата, пазена от Ангел Мартинов. Иначе без кой знае колко други опасности пред двете врати. Болярите в нов опит да зарадват своите фенове и макар, че със сигурност ще останат и на последната позиция след този двубой, все пак да вдъхнат малко повече позитивно настроение, както самите футболисти придобият повече самочувствие, така и на своите привърженици, без промени след паузата. Така че ето още веднъж кои са 22-мата на терена. Ангел Мартинов е 20-годишния вратар на Етър, който записва първия си матч от началото на сезона. Хосе Карлос Ван Ранкин, Георги Ангелов, Луис Кордова, Жан-Марк Тибуе, Горка Лорочея, Принц Мбаке, Мартин Моран, Дидис Лутумба Пита, Иван Василев и Атанас Атанасов са футболистите, на които продължава да разчита Светослав Петров. За Крумовград Янко Георгиев е на вратата. Джоней Тали, който сега центрира топката в наказателното поле, играе в ролята на Лав Халфбек. Клайдра Машедо, Божидар Кацаров, Матей Шимич, Вячеслав Велев, Жак Пехливанов, Ренан, Патрик Олан, Димитър Тонев и Александър Колев са останалите футболисти в жълто електриково, които ще се опитат да спечелят трите точки за Крумовград. Атака обаче за домакините. Грубо нарушение, може би жълт картон за Димитър Тонев, точно така, за нарушението срещу Мартин Моран. Интересна ситуация. Атанас Атанасов може да центрира. Най-вероятно ще прати топката в наказателното поле. Отбора на Крумовград превъзхожда по ръст на своя съперник, но разбира се, това не винаги означава, че отбора, който се защитава в тази ситуация, ще успее да премахна опасността. Интересно заучено положение. Топката от десния фланг премина по левия. Добър пробив и ето го вече центрирането. Янко Георгиев се разминава с топката, която е в мрежата. Попадението ще бъде записано на Принц Мбаке. Дали този гол обаче ще бъде потвърден? Това, което виждам като жестове на главния съдия, поне за сега,
попадението е отменено за нарушение на Иван Василев срещу Янко Георгиев. Разбира се, ще се отвори работа за Иво Андреев и Стоян Арсов, които отговарят за ВАР в днешната среща. Но интересно на статично положение. Топката бе късо подадена, стигна се до това центриране отляво и гледаме Иван Василев срещу Янко Георгиев. Не съм сигурен дали чак толкова много повлия Иван Василев на намесата на Янко Георгиев. Тук може би ще се види по-добре. Гола е отменен официално, но едва ли Светослав Петров, като изгледа това повторение, ще бъде много съгласен с решението на главния съдия. Все пак, ние се съобразяваме с него. Резултата продължава да бъде 0-0. А Крумовград се измъкна и се видя, че ако състава на Станислав Генчев продължава да прави пропуски, може да бъде наказан. Тук би трябвало да има засада с традиционното забавяне, макар и ненужно в тази ситуация. Тя е маркирана. Имаше контакт. Факт е, че Иван Василев се сблъска с своя вратар. Това пък опразни вратата на Янко Георгиев. Оставяме, разбира се, крайното решение на отговарящите за отсъжданията хора на терена. Сега отново центриране в наказателното поле на Крумовград. Справи се този път защитата на гостите. Том Войтър атакува. По-добре изглежда състава на Светослав Петров от началото на второто полувреме. Повече атаки се организират към вратата на Крумовград. Може би изненадващо на фона на показаното през първото полувреме. Явно Светослав Петров е имал сериозен разговор с своите футболисти, които е трябвало да повишат нивото на собственото си представяне след почивката. Димитър Тонев, Джунейд Али, опита пас по земя, той обаче не срещна кръка на Мартин Моран. Алекс Колев, той с неуспешен опит да намери Джунейд Али. Моран, авантаж даден от съдията. Ван Ранкин, доста пасивен десния крайен полузащитник на Етър през първото полувреме. Рядко се включваше в атаките на своя отбор. Сега, може би, вече когато е по-близо до феновете на Етър, получава допълнителен стимул да не се изявява пред тях. Горка Лорочея. Играта е спряна, защото футболист на Етър Мартин Моран е това. Пострада при единоборство с Алекс Колев. Отново гледаме какво точно се случи. Имаше контакт, макар и не чак толкова сериозен. Подложи Алекс Колев на Моран. Първоначално нарушение не бе отсъдено. Сега Алекс Колев отиде най-вероятно да се извини на своя съперник. Момент, в който можеше да проверим и присъствието по трибуните. Доста малки деца има в сектора,
които са дошли да наблюдават срещата заедно със своите, разбира се, родители, каки, батковци. Да, топло е времето в Велико Търново. Това със сигурност носи лек дискомфорт за част от присъстващите, но пък е добър повод да излезеш навън, на въздух, да наблюдаваш може би един от последните мачове на Етър като домакин в елита през този сезон. Сега възможност за Алекс Колев, макар и изтласкан на фланга. Той праща топката в наказателното поле без никакви проблеми. Тя е овладяна от Дидис Лутумба Пита. Жан-Марк Тибое. Неточно подаване. Отново Алекс Колев получава и пак горе-долу на сходна позиция. Пак центриране на Александър Колев. Твърде нисък е ръста на останалите футболисти, които са в атака за Крумовград, за да може някой да играе с топката при такова центриране. Сега обаче може да видим нещо по-различно. Удар към вратата, който е блокиран. Шанс за Вячеслав Велев. Той пък оцели падналия на тревата Патрик Луан. Още на Ренан всъщност бе на това с 8 номер. Първо Алекс Колев се опита да играе с глава, не го стори по най-добрия начин. След това, докато Ренан бе на тревата, бе оцелен от Вячеслав Велев. Продължава отбора на Колев най-вече, разбира се, и Патрик Луан е там, който да му помага и се играе с топката. Вячеслав Велев може би трябва да бъде малко по-активен. Джунейд Али го прави отляво, но и Велев трябва да бъде малко по-агресивен, да се включва в атаките на Крумовград, защото видяхме как в зона, където можеше да бъде Велев, се озоваваше Алекс Колев. От това пък страда Крумовград без централния си нападател в наказателното поле. Лошото за Станислав Генчев е, че избора му на резервната скамейка не е чак толкова сериозен, говорейки за атаката. Освен Благой Макинджиев, който е резервният вратар, Калуян Пехливанов, Октай Юсеин, Джунейд Яшар, Китан Василев, Лукас Сантана и Момчил Цветанов могат да бъдат използвани като смени. Колкото видях, имаше и известно раздвижване на скамейката. И Станислав Генчев ще потърси нещо по-различно за оставащите минути. Това е добра комбинация. Подаване за Ренан, който овладя. Алекс Колев очаква, разбира се, пас. Получи топката. Джунейд Али. Жак Пехливанов. Получи се рикошет. Ренан падна на тревата. Няма нарушение. Футболиста на Крумовград остава да лежи, което пък ще наложи, може би, влизането на медицински екип на гостите. Момчил Цветанов се готви да влезе в игра. Сега, дали заменение футболист ще бъде Джунейд Али или Вячеслав Велев, това са двете опции. Или пък Жак Пехливанов, доколкото разбрах от колегите. Така че, интересно решение от Станислав Генчев.
Още малко информация от Ясен Деянов, който е долу на пистата. Още на полувремето Жак Пехливанов е имал някакъв физически проблем. Опитал се все пак да поиграе още 10 минути. И когато вече усетил, че не може да бъде полезен повече на своя тим, е дал знак, че е по-добре да бъде направена смяна. А Момчил Цветанов влиза в средата на терена. Не застава до Ренан. Продължава да бъде с двамата си халфбекове Джунейт Али и Вячеслав Велев. Станислав Генчев на терена. Сега Момчил Цветанов с първо докосване и много важно подаване за Алекс Колев, който пък този път от ляво се озова и загуби притиснат от двама футболисти на Етър. Бождар Кацаров праща топката в ъглов удар за Етър. Може би от нищото, както Крумовград атакуваше, стигна до тази ситуация и в 60-та минута домакините ще изпълняват корнер, който пък може да се превърне в проблем за футболистите в жълто. Късо изпълнение. Ван Ранкин ще центрира. Ето го и на подаването. Този път намеса отново на Алекс Колев. Много е полезен централният нападател в подобни ситуации, когато се връща назад и макар и това да не е основната му и много далеч от основната му роля, все пак Алекс Колев показва това желание да е полезен на своите съотборници и в дефанзивен план. Момчил Цветанов. Патрик Луан показа много сериозна футболна агресия и успя да отнеме топката. Този удар обаче на Ренан е твърде далеч от целта. Видяхме притежанието на топката почти 60% от времето, в което се играе срещата. Крумовград владее, но това към момента не е достатъчно. Дали ще видим принудителна смяна за Светослав Петров? Може би да, защото Мартин Моран, ако не бъркам, е човек, който мисля, че не може да продължи игра. Точно така. Дори събул обувката си и Бос ще напусне терена. Преди малко казахме кои са резервните футболисти на Крумовград. Кристиан Секолич е резервния вратар, Клифорд Ярен, Йоан Маринов, Радослав Найденов, Александър Мишов, Йоахим Гонзалевс, Килиан Гюсъм, Ловре Кнежевич и Мартин Николов. Колко тези футболисти, главно чужденците става въпрос, ще бъдат в България след края на сезона, е друга тема. Може би повечето от вас знаят отговора на въпроса. Но видно е, че и Светослав Петров вече дава по-сериозен шанс на някои от младите български момчета в отбора на Етър към края на шампионата. Такъв и вратаря Ангел Мартинов, който между другото показа, че има място в състава. Успя да спаси на 2-3 положения, които Крумовград създаде. А тук няма да му се наложи да се намеса, защото паса към Патрик Луан бе пресечен. В предишните си няколко мача, разбира се, като изключим гостуването на Враца, Крумовград бе доста резултатен. Стигаше до 2-3 попадения дори срещу Хебър. Тук говорим за домакински срещи. Домакински отново с условност, тъй като знаете добре къде играе Крумовград през този сезон. Но отбора бе резултатен. Разбира се, когато имаш централен нападател с 11 гола през шампионата, това само по себе си е показател
но още едно гостуване, в което състава на Станислав Генчев трудно намира пътя към вратата на противника. Две промени в отбора на Етър. Ловре Кнежевич ще влезе в игра. Другия, който ще бъде на терена, е Йоахим Гонзалес. Йоахим Карсела по-скоро, както е вече по-познат у нас. Атанас Атанасов е единия, който напуска. Йоахим Карсела влиза на негово място. Ловре Кнежевич в последните няколко срещи по-скоро играе на фланга. Това най-вероятно ще се случи и сега, защото Иван Василев остава. Така че той е централният нападател на Етър към момента. Вече маркирахме смяната на Мартин Моран. Сега шанс за домакините от Велико Търново. Още един момент, в който топката остава по-продължително време в половината на Крумовград. Центриране. Размина се Иван Василев. Сега обаче отново възможност за Етър. Удара на Дидис Лутумба Пита е блокиран. Георги Ангелов загуби топката. Димитър Тонев отне за кратко на време на намеса на Принц Амбаке, която пък дори даде възможност за контратака за Етър. Иван Василев напредва, комбинира с Ловре Кнежевич и отново по най-добрия начин Вячеслав Велев успява да се справи с тази ситуация. Много бързо вече топката преминава от половината на единия отбор до другия. Тук Алекс Колев. Дали вече и той малко се поуморил, дали вече не го боли повече от това, което може той да изтърпи. Отказа се да гони подаването от Патрик Уан. Още едно прекъсване на играта заради нарушение срещу Йоахим Карсела. Георги Ангелов. Жан-Марк Тибуе. Карсела, подаване, което можеше да се превърне в доста опасно, но Дидис Лутумба Пита не успя да играе с топката на време на намеса на Клайдър Машедо. Ван Ранкин. Георги Ангелов. Карсела към Тибуе. Ангелов. Кордова. Ван Ранкин. Женете ли? Алекс Колев. Подаването е за Патрик Уан. От кръка на Алекс Колев. Тъй, че ще бъде за Етър. Ван Ранкин трябва да се върне малко назад, за да изпълни. Добре подреден състава на Крумовград. Не даде кой знае какви възможности за избор на Ван Ранкин да поднови играта. Сега обаче нарушение. Владимир Кацаров. Велев.
Хубав пробив на Вячеслав Велев, който погледна, видя къде е Алекс Колев, прати топката горе-долу точно в тази зона, където влизаше централния нападател. Отново обаче футболист на Етър на правилното място и успя да изчисти. Добър шанс за домакините. Ван Ранкин получава отдясно. Получава подкрепата на Луис Кордова. Карсела. Карсела. Центриране на Кнежевич. Не успя да оцели топката. Дидис Лутумба пита. Кнежевич. Шут на Кнежевич. Спасяване на Янко Георгиев. Видяхме и първият точен удар за отбора на Етър. Янко Георгиев за първи път през този двубой трябваше да се намесва. Отново Ван Ранкин обаче в наказателното поле. Остро подаване, серия от рикошети. Опасността остава. Шут към вратата и пак от тялото на Клайдер Машедо. Ъглов удар. Подем в играта на Етър. Малко се пораздвижиха футболистите на домакините и внесоха настроение сред своите фенове. Има нужда от някакъв импулс този матч, за да потръгнат нещата. Докато трае прекъсването, още една промяна. Александър Мишов влиза в игра. Дидис Пита напуска терена. Карсела за топката. Ето го и центрирането право на главата на футболист на Крумовград, който чисти. Кнежевич. Отново ще види мъглов удар. Патрик Олан игра с топката. Още едно неточно изпълнение обаче. И просто изчистена топка, колкото да бъде далеч тя от вратата на Крумовград. Развали се ритъма на гостите. Този устрем, който за момент имаха те в началото на второто полувреме, и идеята за търсене на гол към момента изчезна. Иван Василев може да се пребори с двамата централни защитници на Крумовград и да се възползва от тази грешка на Божидар Кацаров. За късмет Янко Георгиев е изключително опитен вратар и добре бе излязъл на границата на наказателното поле. Сега обаче шанс за Крумовград. Патрик Ола с топката в наказателното поле. Изтласкан добре от защитата на Етър. Кордова бе това. Отсъдена и засада в крайна сметка. Алекс Колев се кара на своите съотборници. Не бе обърнал внимание обаче, че каквото и да се бе случило, тук може би гол нямаше да има. Ако продължават и двата отбора по този начин, гол може и изобщо няма да има в този матч. Все пак имат 20 на минути на разположение футболистите на Светослав Петров и Станислав Генчев да променят това. Още един хубав рейд на Ловре Кнежевич с свежи сили. Има как Харватина да повлияе на срещата и на нейния резултат.
Отново домакините владеят. Ван Ранкин. Играли с ръка Кнежевич? Явно не. А сега Джунейд Али извърши нарушение срещу хърватския нападател, който в последно време бе преквалифициран на крило. Поизблъскан бе Кнежевич, което пък дава възможност отново топката да бъде центрирана в наказателното поле от Йоахим Карсела. Имаше известна суматоха при последното статично положение. Сега без кой знае какви затруднения Божидар Кацаров успява да изчисти с глава. Пак обаче Жан-Марк Тибуе стига до топката, продължена тя с глава от Иван Василев на рикошет и ъгълов удар в полза на Етър. Добро изглеждаше това подаване от фланга. А след изпълнението на корнера Китан Василев ще влезе в игра за Крумовград. Четвърти пореден корнер, който е в полза на Етър. Първата част завърши при резултат при корнерите 0-3. А сега обаче вече нещата стоят по доста по-различен начин. Като цяло можем да кажем, че втората част преминава с леко превъзходство от страна на домакините. Димитър Тонев, който можем да кажем, че не изигра кой знае колко добър матч. Трудно можем да кажем, че някой се представил на ниво в днешната среща, поне до този момент. Но той напуска игра, на негово място Китан Василев. Веднага Китан Василев се опита да изостри атаката на Крумовград и с негово дейно участие и това на Вячеслав Велев. Първият ъгълов удар за Крумовград през второто полувреме. В 77-та минута гостите ще имат шанс да застрашат вратата на Етър. Момчил Цветанов за топката. Не, отказа се и предоставя тази възможност на Китан Василев. Почти целият отбор на Крумовград е около наказателното поле. Това показва, че гостите искат да стигнат до гол, искат да спечелят тази среща, но с подобни изпълнения като това трудно могат да го направят. Иначе опита се Клайдра Машедо да насочи топката към вратата на Ангел Мартинов. През второто по време почти никаква работа за младия вратар на Етър. Много хитро Алекс Колев се опита да си спроси нарушение. Падна, веднага хвана топката, вместо обаче да получи фаул в своя полза. Заради игра с ръка, нарушението е в полза на Етър. Прецени Мартин Великов, че при това единоборство, и всъщност бе прав, няма как да има фаул срещу Алекс Колев. Луис Кордова по никакъв начин не извърши нарушение. Много съдии биха се подлъгали от поведението на футболистите в такъв момент. А пак Алекс Колев, за да бъде убеден, че играта ще бъде спряна и ще спечели нарушение, просто си хвана топката. Тук просто спря да играе и нарушението този път бе в полза на Крумовград. Натрупа Алекс Колев самочувствие през този сезон.
с основания, разбира се, след като е толкова важен за Крумовград. 11 гола, 3 асистенции на неговата сметка. Така че изключително важен е той за отбора на Станислав Генчев, не случайно. Не спират и през есента, и от началото на пролетния дял на сезона. Слуховете за неговото бъдеще, дали той ще поеме след края на сезона към чужбина, дали ще заиграе в родния си Левски или пък ще остане и през следващия шампионат в Крумовград. Отговор на този въпрос ще разберем след около месец-два, най-много, когато отборите вече оформят своите селекции. Но на няколко пъти Станислав Генчев каза, че Алекс Колев има договор с Крумовград и ако някой иска да вземе централния нападател, то трябва да плати съответната трансферна сума, която е заложена в неговия договор. Хубаво е все пак, че имаме централен нападател, към когото има интерес, вкарва голове, а на това може да разчита и националния отбор. Сега центриране в наказателното поле. Много сериозен пропуск на Матей Шимич. Трябваше тук да бъде по-точен в завършващия удар Матей Шимич. Остана заради сблъсъка между двама футболисти на Етър. Абсолютно неподкрит. Единствено като оправдание може да бъде за централния защитник, че Алекс Колев скочи толкова високо и Шимич не успя да види топката, която летеше към него, но все пак в 80-та минута Крумовград пропусна най-доброто си положение през второто полувреме. Алекс Колев продължи с глава към Патрик Олан, който бе изпреварен, но тъча е в полза на Крумовград. Янко Георгиев. Към момента смените, които направи Станислав Генчев, не променят чак толкова много начина на игра на неговия отбор. Момчил Цветанов не изостри събитията на терена. Същото се отнася и за Китаян Василев. Няма нарушение. Тук обаче трябва да има, което ще върви с жълт картон за Матей Шимич. Ако Шимич не бе спрял Лавре Кнежевич, това може да се превърне в много опасна атака за Етър. Жълт картон за централния защитник на Крумовград. Трупат се равенствата на сметката на гостите в днешния матч. Казахме и в началото на срещата, в последните 5 мача Крумовград има 4 равенства и една победа. Да, серията без загуба може и да продължи в днешната среща, но едва ли Станислав Генчев ще бъде доволен от факта, че Крумовград не може да победи последния в класирането. Все пак има още 10 минути до края на матча. Ван Ранкин. Кацаров. Двайсет нарушения до този момент е извършил отбора на Крумовград. Само 6 от Етър. Интересно е да се отбележи, че през този сезон отбора на Етър е състава с най-много червени картони. Ако сметките ми са правилни, 8 до този момент, като последния Георги Александров, който бе изгонен от игра. Доста от мачовете
трябваше Етър да завършва с човек по-малко заради поведението на своите футболисти на терена. А сега пък само 6 извършени нарушения от футболистите на Светослав Петров. Разбира се, матч с матч не си прилича, но тук можем повече да обърнем внимание на 20-те фала, които вече 21, които Крумовград направи до този момент. Недоволен е Алекс Колев. Едно, че той иска да стигне до още попадения на сметката си. Друго, че и самия матч не върви по вкуса на гостите от Крумовград. В последния матч от редовния сезон Крумовград приема Славия. Преди това обаче нещата могат да станат много неприятни за гостите. Иван Василев между двама избутан, бурни претенции за Дуспа срещу централния нападател. Контакт имаше между двамата футболисти, но дали според главния съдия това означава Дуспа? Явно не. Ако има нещо нередно, то ще бъде проверено от Иво Андреев. Стоян Арсов също отговаря за ВАР. Той обаче с по-сериозна задача при засадите. По-скоро не. Контакта бе твърде лек. Нямаше нито препъване след това тяло в тяло. Ренан просто се сбута с своя съперник. Не може да се търси Дуспа в тази ситуация, колкото и да бъдат недоволни феновете на Етър. Джунейт Али, центриране към Алекс Колев. Той овладява с гърди удар в градата. Пак се получи рикошет. Принц Амбаке бе човека, който застана на пътя на топката от тялото му. Тя отиде в напречната града. Иначе Алекс Колев отигра топката и това положение по възможно най-добрия начин. Овладя на гърди. Нанесе удар, може би да не бе най-добрия удар, на който бе способен футболиста на Крумовград, но все пак намери топката, прати я в очертанията на вратата и отново липса на късмет за отбора на Крумовград. Кацаров. Това бе Китан Василев всъщност. Меко центриране. Вячеслав Велев дигна ръка с искане за нарушение в наказателното поле. Отново няма сигнал от Мартин Великов. В момента е натиск на Крумовград. Дали обаче той не идва леко позакъснял след 85-та минута? Всичко може да се случи до края на тази среща. Алекс Колев. Патрик Олан. Футболист на Етър остава на тревата. Това е Ларучея. Подаване по земя от Джунейт Али. Топката е изчистена в тъч. Испанеца Ларучея явно има проблем с десния си глезен. Това дава възможност на Октай Юсин да се включи в игра на мястото на Патрик Олан. Един от най-активните в последните минути, Патрик Олан, опита няколко пробива за своя отбор, но като цяло и за него слаб матч. Без да създаде кой знае колко опасни моменти, тъй като положения трудно можем да изброим повече от 4-5 в този двубой пред вратата на Етър. Радослав Найденов ще бъде човек, който Светослав Петров ще вкара в игра само след малко. Божидар Кацаров чисти в тъч и това е момента, може би, в който Хосе Карлос Ван Ранкин
ще напусне игра. Даде знак Светослав Петров да се изчака и тази атака на неговия отбор. Кнежевич. Тече за етър и отново смяната няма да бъде извършена сега. С влизането си Радослав Найденов ще запише дебют с фанелката на етър. Момент, който със сигурност ще напомни. Но дали това сега ще се случи или не, сега ще разберем. Играта не е спряна. Крумовград атакува подаването. Отново не намери човека, към когото бе насочено. Претенции от футболистите на етър. Защо не е позволена смяната? Бурно недоволство от домакините, както от Светослав Петров, така и от футболистите. В последната 90-та минута Крумовград изпълнява корнер срещу етър. Момчил Цветанов зад топката. Балонно центриране. Топката е за Кацаров. Сложно изпълнение през много хора. И очаквано се получи рикошет, който не позволи на топката да отиде към вратата. Кацаров обаче отново играе с глава. Възможност за Крумовград. Изключително неточен удар от Ренан. И сега вече всичко ще бъде наред, за да може да бъде направена смяната. Ван Ранкин излиза от игра, за да видим Радослав Найденов с номер 11. Аплодиран от феновете на етър. Джонейтали. Финални опити на Крумовград да стигне до победата. Успя отбора на Станислав Генчев да победи Хебър с късно попадение, въпреки че допусна изравняване от 2-0 до 2-2. Матей Шимич бе точен след корнер в срещата на базата Никола Щерев Старика в Пловдив. А сега тъч, след който топката е пратена в наказателното поле. Отново обаче без особени проблеми за етър. И Принц Амбаке изчисти. Тук доста интересна ситуация видяхме, при която играта бе подновена вместо от футболистите на Крумовград от Жан-Марк Тибое, който подритна топката. Играчите на Крумовград изобщо не осъзнаха това и си организираха атака. Това не бе видяно от съдийската бригада, заради това бяха претенциите на домакините. Щеше да стане доста любопитна ситуация, ако Крумовград в тази ситуация бе стигнал до гол. Това не се случи, така че ние продължаваме напред и гледаме към финалните малко повече от 60 секунди до края на този матч. Джонейтали, центриране в наказателното поле, Алекс Голев отново загуби топката и сега възможно за контратака за домакините от Велико Търново. Кой вече останал с последни сили може да бъде на правилното място. Това не се отнася за Иван Василев, който не успя да изпревари Матей Шимич и Клайдер Машедо.
Това е Юсин с свежи сили, но не с достатъчно добра позиция, за да надбяга Луис Кордова. Нарушение, което може би ще бъде последен шанс. Знаци от Станислав Генчев, Живко Миланов и техните футболисти. Всички играчи да отидат в наказателното поле и да очакват центриране, докато гледаме нарушението. Много леко бе това задържане, което Луис Кордова направи. Не съм сигурен, че трябваше да има нарушение в тази ситуация, но все пак поглеждаме към центрирането на Момчил Цветанов. Единствено останал по-назад Джунейт Али. Другите негови съотборници в наказателното поле. Лошо е подаването на Момчил Цветанов. Джунейт Али получава шанс да играе с топката, но не и да продължи атаката. Край на този матч 0-0 между Етер и Крумовград в среща от 29-я кръг. Две гради за гостите, водени от Станислав Генчев, но това не бе достатъчно за попадение във вратата на болярите. По една точка за двата тима, а Крумовград леко се отдалечи от шестата позиция, към която се е устремил. Ние се разделяме от Велико Търново за кратко. Вие обаче останете с коментарното ни студио, а само след малко ще чуем най-интересното от двамата треньори, а там ще бъде Ясен Деянов.